Снимаме ли? Добре. Добре. Динко, по, ако искаш ти да започнеш второто видео, защото то, знаеш ли, малко е странен старта на тези видеа, е малко странен. Трябва да говорим някакви неща, здравейте, как сте, някакви такива глупости, което мен не ми е окей. Няма, ние обещахме на хората, че почваме с ръце. Втора тренировка заснемаме сега, ръце. Ти правилно каза обаче. Какво? Аз те питах какво ще продължим, с голяма мускулна група ли? Еми аз каза с ръце, това е най-голямата мускулна група. Нема, ти каза дай си някоя голяма мускулна група. Каква по-голяма мускулна група от тая? Аз разсъждавам по себе си, нали, при теб не знам как е. Кое е най-важното сега при тренировката за ръце? С кое се започва? Много често ми се задава този въпрос. Първо трицепс или първо бицепс? Първо бицепс или първо трицепс? Значи има различни вариации. В смисъл, може да се правят и отделно ръце. Трицепса с гърдите или с гърба. Бицепса с... Ние ще направим всички вариации. Ние ще ги направим сега, ще направим заедно. След това ще ги правим с други мускулни групи, ще си правим какво си иска. Съм пробвал при мен специално, по-добре е първо да започнеш с трицепс. С трицепс? Да, защото когато напомпиш бицепса и той се контрахира високо горе, при самото разтягане и контракцията при трицепса се губи целостта на движението, защото бицепса изтегля нагоре и при самото опъване се получава, не може напълно да разгънеш и да стегнеш трицепс. Добре. Докато когато правиш за трицепс е по-добре. Добре. Първо трицепс, после бицепс. Не е нужно пак да ти казвам, че с тежко не тренирам. Така и така, така и така. Добре, ти пак ли с яките? Пак с яките. Ами на хората им хареса. Това се вижда кой е дошъл да тренира и кой е дошъл на снимка. Аз идвам да си пия кафе. Добре, почваме с трицепс, да загреем малко. И по принцип е по-добре. Най-добрият вариант е нещо с кардио упражнение. Ще ги пропуснем, викаш. Кое е кардио упражнението? Да. Ето, че стартираме с втората тренировка с Динко Желязков, ще правим ръце. Разбрахме, че първо е хубаво да се започва с трицепс, след това с бицепс. Ще видим как се развие тренировката. Аз съм доволен от предишната тренировка за гърди. Сега да видим с тази тренировка как ще се получи. Ние добре ли започнахме? Аз не знам сега. Аз не мога да започвам с здравейте, ето второто видео и така нататък. Почваме си с тренировката. След това пак ще заснемем малко кадри накрая да видим как изглеждаме, защото 10 дни мина от предишното видео, така че би трябвало вече да изглеждаме още по-неадекватно. Я ми разкажи, как се чувстваха гърдите след тренировката? Е, много добре. С те изтръпнали ластички. Много добре и мускулна треска имах 2-3 дни. Добре се чувствах. Как като стегнеш мускула и усещаш? Да, усеща се. Усеща се. Много съм доволен. От тренировката за гърди съм много доволен. Сега да видим от тренировката за ръце. Почваме пак с ластичета. Пак с ластичета. Естествено. Добре, къде отиваме? Най-интересното е, сега ще ти покажа начина по който съм тренирал още преди 10 години. Преди 10 години? Да, сега ще тренираме тренировка, която ти си тренирал преди 10 години. Да, малко е апгрейдната с добавяне на някои различни изпълнения на движение. 2011 година със Светомир Хубенов тогава, който беше, мисля, че все още е собственик на Мускули и фитнес писанието, снимахме едно видео преди квалификацията и преди европейското в София. В мотописта, там правих пак ръце, тренирахме, тренировка. Снимахме за ръце. Супер гигантски серии с по 5-6 упражнения. Готов ли си? Дай някакви нормални неща. Стига глупости. Дай да си тренираме е така, колкото да се забавляваме. Нали да показваме на хората упражнения. Ама дай да си се забавляваме. Виж хората как си тренират, ето. Това е забавно, защото никой не ги прави тези неща. Ти виждал ли си някой да прави? Не. Подобни извращения не съм виждал никой да прави. Пак си извращения е точно. И аз те обичам, ама специално заради теб ще ги съкратим малко. Ела да види. Гледай. Кой е това? Кой е това? Те са го измислили. Хората има си уред, който да се прави. Той го обвързва с ластици. Ето виж. Супер серия ли ще правим? Какво? Да. Избутване за трицепс. 10 повторения правим с контракция долу. Стягаш, задържаш. Обаче той се е надъхал от първото видео и сега се е понапомпал. Гаранция не ще почна да спазва и нормални. И да прави, защото се е надъхал. Стана му кеф, че го гледаха
не само неговите близки. Видя, че има аудитория и се изкефи. А няма лошо, ние нали заради това работим. Ти правил ли си някой с този клад за 30? Не, никога. За първи път виждам такова нещо. Много интересно. И наблягаме пак на контракциите. Правим 10 долу с задържане, 10 нормално. Добре, айде. И бутаме китките надолу. Бутаме китките долу. Пак правим 10 с задържане и 10 нормално. 10 нормално. 10 хамалски. Да. Даже може да ги наречем 10 китайски. 10 с задържане, 10 китайски. Сменяме хвата. Пак ли? Трет? 5 бавни надолу. Аз мога ли тази тренировка да я пропусна? И 10 нормално. И се да си пия кафе. И 10 китайски не е нормално. Извинявай. Али се разбрахме? Та искаш тази същата глупост и аз. Да. Добре. Почваме. Снимай, Иво. Сега има много два важни момента при изпълнението на това нещо, че много често хората добутват тежестта с раменете надолу и вкарват и гърдите. Аз какво правя? Ти си го правиш добре. Добре. Долу стягаш и задържаш. Какво беше? 10? 10 нормално. 10 нормално. Китайски. Китайски. Ама контролирам. Okay. Сега отиваме на другата машина. Избутваш долу и задържаш в контракция. И стягаш хубаво трицепс, да. Натискай с палец. А, е това. Много е готино, защото хората им правят впечатление. Но много е готино, много е готино, много. Детайли. Сега какво беше? Сега 10 нормални. Натискай пак скитките надолу. Сега хващаш тези. И буташ контролирани 5 бавни позитивни надолу. Да. Връщаш нормално и 10 китайски. Да. Китайските най-ми харесват, да ти кажа. Винаги ме е дразнал това, че трябва да броя тия повторения. Аз преди си тренирах, преди Динко, не броя повторения. Колкото толкова. Това той изисква някакви такива неща. Само че трицепса наистина ще гръмне. Чакай да му намалим малко, че му се отдава тежест. Втора серия. Имам един въпрос към теб. Мога ли да ти го задам, докато си тренираш? Или да те изчакам? Слушам. Да, защото въпросът е сериозен. Мислиш ли да влизаш в форма? Смисъл, не те ли надъхвам по някакъв начин да влезеш във форма? Или искаш да изглеждаш като румънски тираджия, както в момента? Как го виждаш за напред да се случва, нали? Динко да правя, нали? Да. Това два пъти ли ще го правим или три пъти? Три. Защото аз на втория път може и да откаже трицепс. Сега продължаваме тук с това интересно упражнение. Между другото много помпа. Трицепса си го усещам изключително напомпан. Още не сме започнали. Аз се експлодирах, не знам за теб. А аз също, ти лут ли си? Особено са с тия бавните. Динко, тази тренировка повече ми харесва от тази за гърди. Нали? Да. Виж, да ми кажеш, че не съм ти приятел после. Не, не. Виж, намалям ти тежестта. Абсолютно. Съжалявам, но заради трениращите съкратихме малко упражненията, че не може да си фани муреди. Ама няма бе, ще се справим. Ние снимаме. Къде искаш да тренираме? Там, ако искаш да затворя залата. Кой каза? Аз. А, така. Е, това е приказка. Просто не си го пожелал. Иначе сега заключвам залата. Никой не може да влиза. Може да си го позволим. Но просто той е по-възпитан и заради това не иска. Добре си тренирах преди. Пия си кафе, говоря си с хората. И сега трябва наистина да тренирам. Е, това е проблем вече. Ей, а това е още по-голям проблем сега, където мина. Сега разбирам, що им е толкова тежко на хората и не искат да тренират. Той на мен не ми се тренира така. Ивче, искам само да покажеш с каква тежест. А, да, я покажи бе, че те да не мислят, че тренираме с тежко. 19 кг. С 19. Сега тук хващаме тясно. Това ти го пустите, човек. Направо ще се побъркам. При си ми беше толкова добре, за какво им беше това? Динко. Сто двадесет и два килограма. На вени целия. Нацепен. Казва, само чупа цялата зала и се тръгва.
С какво продължаваме сега, Динко? Още малко трицепс. Аз не мисля, че има нужда. Вито виж, ще скъса якито. А хората много се ядосват, че тренирам с яки. Не знам защо. Какъв им е проблема? Не мога да тренирам, ако искам с дъждобран. То между другото това е като дъждобран. Успокойте се малко. Сега трицепс. Продължаваме. Трябва да е май някакво нещо малко, защото много се напомпахме. Само го виж как идва. Гледай. С гигантски 4 кг. Гледай. Почва се сега. Почват се глупостите. Няма, той не може да стои мирно. Кръстосани кабели за трицепс. Аз съм правил с кръстосани кабели един за китай, задно рамо. Един китаец ми го каза това. Така ли? Да. Редуваме ръцете. Едната ръка стои в изометрия, в контракция долу и редуваме лява дясна. И после с тези четворките, кикбек. Тук изпълнението е много важно. Да, това е много гадно. Защото това е удар по егото на всички мъже. Да правиш кикбек с четворки. Четворки. Ма аз нямам проблеми с единици, ако трябва. Всички искат с 18, с 20. 20, да. Не, бе, момчета, не ви трябва, бе. Повярвайте. Ама те мислят, че от, с това ще порасне мускула. Изтегляш лактите максимално високо, тежестта е напред. Добре. Лактите високо. Добре. И подаваш тежестта на някой отзад и задържаш. Изкриви ли се отзад трицепс? Изкриви се. Той е прекалено мазен, не мога да видя кое ти е трицепс, кое е гръб, кое е гърда. Дай да първо да изчистим и тогава да питаме. Ти за това ли не се завличаш? Но си почнал да се очертаваш. Харесва ми, ние не общуваме постоянно и той, нали, ми се прави. Сега ще снимаме второто видео, радвам се много, поздравиха ме, нали, освен майка ми, баща ми и братовчетите ми. Да. А и обаче той с Кришно си е почнал някаква методика. Методика abnormal. I'll be back. Гледай сега, Динко. Гледам. Че не съм го правил това никога. Спъваш ръцете, заключваш гърба, малко подпираш. Да. Опани сега и само едната. А, така. А. Първо едната, после другата. А, дай, трябваше да остава долу. Това е много гадно упражнение. По 10 на ръка трябва да направим. Не знам, за втората серия няма да успея 10. Не. Колко килограма са? Не знам. Удар, то няма, това е без килограм. Това е без килограм. Но е много гадно. Нещо мърда тук. Шао. Ле-ле. Не ми харесва и тази тренировка не ми харесва. Нали се разбрахме да не се потим? Добре, не можеш ли да измислиш тренировка, която да не се потим и само да помпаме мускулатурата? Аз не виждам какво сложно казвам. Как ще стане това? Ами, аз не съм го измислил още, не знам ти измислил. Ма, нали заради това сме се събрали да измислим нещо, което никой не го е мислил до момента, че е възможно. Иначе ние за какво се събираме? Така че помисли върху това. Не, ето виж там момчетата са седнали, говорят си. Е, това е тренировка. Да се видиш с приятели, да пиеш кафе. Ема, аз така или иначе не излизам. Използвам това място за всичко. Втора серия. Тук колко серии ще правим? Две. Значи тая е последна. И после зарадвай ме, че ще почнем бицепс. Последно изпомпващо, защото сега не е достатъчно изпомпване. Не е достатъчно изпомпване. Ако трябва да съдим по твоята мускулатура, ние трябва да съмним тук с трицепс. Няма, аз ще подам жалба. Няма толкова малки тежести за нас в залата. Не може да тренирам. Тежини. А хората се оплакват, че няма тежко. Еми да, защото не знаят как да тренират. И казват, аз вика, ми е скучно в фитнеса. Влизам вътре и ми е скучно. Как толкова забавление има в фитнеса? Ти като видиш един степ за аеробика, скучен ли ти е? Мога да си представя доста неща на да. Този степ. А за един треньор по аеробика, път изобщо не е скучен. Да, така е. Същото има фитнес. Като няма, като не знаеш как да ги ползваш уредите, ти е скучно. Все едно на нас сяда и даде някой по една цигулка и нищо. Пак. Опани. Аз не съм дошъл да те отказвам от фитнеса, нали така? Не, напротив. Нали? Ти ме запали наново, аз не съм тренирал никога. Харесва ми, че откривам и нови. Тук слагаме неща. Отново някакви гигантски 20 кг. Добре, поправим. Даже ще са ми тежки. Така ли? 15, да. Три серии без почивка, по 10 повторения. Може и по 15. Ля, дясна, и си отиваш. Едно време е така във фитнеса.
съм чувал така, викат лява, дясна, лява, дясна, дясна и си тръгваш, нали? Отиваш си направо. А то как беше едно време, тренирахме ръце в петък, за да събота и неделя? Е, това е дискотечна тренировка, то днес нали? Сме петък, да? А днес сме петък. Еми аз не съм ходил на дискотека, знаеш ли от кога, Динко? От 2011 година не съм ходил на дискотека. Фейс контрол ли има такива? Световни звезди не ги пускат в фитнес? Не, просто не мисля, че мястото ми е там, където хората не знаят просто къде се намират. Ходиш, да, бе, така. Няма толкова ви барове за теб. Да, не, нормално не, е. Да, не, да. Не е моето място, не, виждам не се забавлявам. Аз не излизам също. Не се забавлявам. Ти не излизаш, защото си мъж под чехъл. Нека да си го кажем. Ама тук и трите серии без... Нон-стоп. Нон-стоп. Да. Не знам, нещо страшно стана тук. Искаш ли да ти кажа защо ползваме ластици? Защо? А не вериги, примерно. Спарта! Не, не, да, ако искаш с вериги да много тренираме... Много лесно ще ти отговоря. Нямаше как да тренирам с тебе. Ти колко вериги можеш да се прибереш сака? Не, бе, стия с това с веригите ми е смешно. Аз като видя снимки дори на хора с вериги ми е смешно. Това не е сериозно. Не, че с ластици е сериозно, но... Стига толкова с този трицеп. Това беше. Приключихме трицепса. Сега започваме с бицепса. Ето, вижте му ръката. Това е ръка. Ето, хоп, почваме. Това е ръка на румънски тираджия. Да, факт. А ще излизаме ли на състезание, Динко, с тебе или не? Ще излизаме да награждаваме само. А защо бе, ти не можеш ли да се надъхаш сега? Или не? Не вижда смисъл в това? Да, не виждам смисъл в това, не виждам... Смисъл в онова. Времето, което мога да го инвестирам със семейството ми, ми е по-ценно, отколкото това те съобразява. Бих ти казал следното. Ако един ден решиш да събуеш чехлите, може да се подготвим за състезание. Айде към бицепса. Това моите ръце ли са, бе? Добре, айде. Снимай това нещо. Много интересни неща се случват тук. Нали? Добре, харесва ми, че си хитър, без да казваш нищо, сега ще се подготвиш, ще станеш як и аз ще избледнея. Ама той, ако се мисли, че така ще станат нещата, ще го изям направо. Давай, сега какво правим? Обяснявам. Правим 5 повторения с пикова контракция горе. Отпускаш малко и пак стягаш и задържаш. Сега правим 5 негативни. Бавно сваляш. 5 бавни нагоре. Добре, това няма да мога да го запомня, докато аз ги прашам и ги повтаряш, но не мога да запомня с такива неща. Ооо, и 5 китайски. 5 китайски. А тия китайските най ми харесват, не знам защо така. И гледай от тях най се помпаш. За съжаление не сме свършили. Как след това сега и това? Това е луд. Ела, ела, но снимай мазните ръце от тук, че се виждат. Почва да се очертава. Това само от една тренировка, човек. Аз не бях тренирал сега. Но той и аз. Значи от как тренирахме, гърди. Сега идвам пак да тренирам след 10 дни. И пак не ми се тренира така. Смятай за какво говорим. Аз не мога да разбера друго нещо. Какво идват хората и тренират до час и половина, човек? Аз за 40 минути не мога да се свия ръцете. Ние няма какви 40 минути, ние тренираме от 15 минути. И аз вече след една такава глупост, ръката то няма на къде да се напомпа повече. Добре, сега, айде. Почваме. Дигаш, отпускаш леко. Връщаш и задържаш и тогава пускаш. Да. Добре, връщам, задържаш и пак пускам. Да, сега дигаш горе и бавно връщаш 5 бройки. Супер, горе. И после да тръгваш наобратно. Последно 5 бавни нагоре. 5 бавни? Нагоре. Супер. И 5 нормални се. Китайски. Да. Не, това е много гадно. Това може ли само един път да го направим? Повече не. И повече никога. Това за бицепс само това ще правим. Само това? 2 или 3 серии. Добре, харесвам. Сега малко сядаш по-напред. Облягаш се назад да можеш да облегнеш лактите тука. С пълна ротация от тука. И горе завърташ наобратно 10 повторения. С двете ръце едно време. С двете? Да. Да. Сядаш напред хубаво, без да се облягаш. И двете ги свиваш. С едната правиш 5. С другата 5. 4, 3, 3, 2 и после с двете заедно колкото можеш. Тук не си си изгладил това, нещо си забравил. Химикалката ли си държиш тук? Скъсвам горнището, момче. 2, 2, 1, 1. Не.
това е без коментар. Що му харесва да се забавлява? Аз повече няма правя. Всеки трябва да знае докъде може да стигне. Много ясно, все пак сме дошли за снимки тук, не да тренираме. Те зали са за снимки. Заради това има такова осветление, заради това така изглеждат. Идваме, снимаме. Това ще направим пак мотивационно видео за какво да се тренира човек. Да се мъчи, да се поти, да спазва хранителен режим. Това е само загуба на време, ако питаш мен. Имам едно приятелче, клиент мой, много искаше големи ръце да има. Той има, да, но си мисли, че няма. Тренираме ръце и аз така го пипам, да видя колко е напомпан, така с два пръста само. И той, добре, толкова ли ми е малка ръката, че съм? Викам, не бе, човек, аз искам да видя колко е твърд, не колко е голям. И си... само се погледах, не разбрах какво става. Динко, с тия теми трябва внимателно с мен да ги говориш. Ако ме накараш на някое упражнение да стоя за теб да ти помагам, трябва си много широко скроен да знаеш. Добре, така. Again. Последно. Бавни надолу ли беше? Да. Дай нагоре 5 бави. Бави, бави, бави. Не, това е. Това като за две скъсани сухожилия, мисля, че е добре, не? Ти две скъсани сухожилия ли имаш? На двата бицепса. Верно. Хубавото е, че не бяха по едно и също време. Добре, много. Ще иначе е така. Нали? Но какво беше сега това? Да, пълна ротация, догоре 10. Това беше тренировките за гърди, която може да я кръстим румънски тираджи. За ръце, бе. А, за ръце. Чакай, чакай. Гърди. Тренировката за ръце, румънски тираджи. Още те държат гърдите. Много ти благодаря, Динко. Супер. С какво продължаваме? С шоу. Не. Ай, ще го измисля. Весело. Ай. А, искаш ли аз да ти направя тренировка следващия път? Добре. Айде. Какво да, какво ще тренираме? Това да кажеш, нали ти ще тренирам? Рамена, айде. О, айде. Ама аз ще тренирам, те пас няма да тренирам. Да виж как се води тренировка. Не, ще видиш. Да гледай, да виж как тренирам аз. Договорихме. Така се разбираме. Добре. Това беше от нас.